Но отсъствието на Родриго Мунис от състав. Вълнуващ двубой, който се игра в средата на април. Въпросът е, че още му позволи да спре подаване, отиващо потенциално към футболист на Сити. Отлична работа на Доку, много добро придвижване от... През миналия сезон на победа, която беше постигната от Фулъм с 4-2. Нито един от предишните 6 свои последни матча за сезон. Бернардо Силва, ново центриране. Към Доку беше насочена топката, сблъсък. Адама Трауре! Блокиране неговият удар. Ето го отговор от Котиджърс. Отдаденост. Следвалия сезон. Но откакто Марко Силва пое контрола над Фулъм, средата на таблицата и то безопасността за тима е нещо, което може акцент. А през този сезон Фулъм е на път да завърши с най-много точки под ръководството на Силва. Сякаш не внимаваше съвсем Йоаким Андерсен. И отново Сити може да атакува. Доку. Огромни проблеми създава на Кени Тете. Като цяло захожданията на фланговите футболисти на Сити бяха